съм Хрис, това е. Аз съм Петър. И днес ще играем матч. Малко ще ме е трудно. Subscribe. Да. Ударете Ще оставям линки за моя канал. Да, ако искате, абонирайте му се, защото има почти 300, пък аз почти припадам. Значи, хора, искам да смазите лайк бутона и камбанката. И стискайте повече, аз да победа просто, моля ви се. Това е тока. Ай, тук и Настя съдя и там горе седи. Брат, клипче за YouTube. Гол за Петърчу! Това е бахтиякото. Да ви кажем, оставяме линк в описанието до моя канал. Ти вече го казах. Не, пак да им го казах, ако сме ме забравили. Да. Остава тук, бе! Аз знам защо. Чакай, Пете. Знам защо нямам късмет. Защото вие не сте ударили лайк. Дайте лайк, защото сте ви отрипам. Щупете лайк бутона. Да, щупете. И камбанката. Направо да се гръмне. Плоти не искам да ги виждаме на екрана ви. Ге. Ето, бе! Видяли какво става? Благодаря, който ми лайка на първи. Ма съдята нещо ни говори. Ге. Съдята нещо ни говори. Хора 3 на 2. Да, и сега вкарах. Само нещо не казват, това не съдята. Не. Хора, моля ви се. Знам, че сте абонирани, но не с камбанка. 100%. И веднага. Ако просто не може. Ами се не хубаво. Абе, хора, колко лайка направихте вече, бе? Просто направихте се направо нов рекорд. Колкото е рекорда, бе? За гледане 470. Браво, аз имам 42 хиляди бяха последно на най-известното ми видео. Кое на FIFA? Не. О, май гад. Хора, пишете в коментарите кой играе по-добре според вас. Примотането от си. Примотането, да. 100% най-добрият е този, който снима. 100% най-добрият е този, който снима. Те не те видяха. Кой си ти лечето? Айде Някой ден. Обаче. Ако искате ревю на мене... Ако искате ревю на мене, лайкове. И коментари, бе. Да, бе, направо. Ако това си коментара, направо ви. Сега ще има коментари, вие сте много слаби. Да. Не знам за какви се правите. Аз го обърнах. Вие си гол. Да, ще бъда с бачи. Не, що? Не ми казват, давай Хрис, аз съм ти дал лайк. За да спечелиш. Не. Някой дал надолу палец.
Ако дадете палец надолу, аз за мен. Ама не давайте, аз не искам да спечеля. Не дай си палец надолу, аз не искам да печеля. Аз съм тук, аз се забавлявам с... Да. От най-добрите приятели. Ау! Гол! 4-6. Добре се справят. 6-4. Геза, много автогол. Не, ти накрая ще се заловил. Интересно, кой ми се... Пише толкова. Бачи. Хора, давайте ли палци надолу, бе? Може би си. Давайте. Те ако дадат палец надолу, вие ще загубите. Той ще загуби. Давайте нагоре, моля ви се. Нямаш интернет. И се абонирайте, не махайте абоната. Ако да ви е червено, значи ви е харесва. Някой се абонира. Благодаря. Още овой, какво? Това е тебе, моите. Само да ви кажа, че те играят до 10. Ано, А сега даже не ги знам колко на колко са. 6 на 4. За мен. Да, за теб. Съдя! Ще върна, бе. Съдя! Съдята ми Те на колко са? който е 6 интересен. на 4. Беше май 3 на 4. 6 на 4 вече. 6 на 4. За него. Хора, значи има 4 надолу палеца, а пък има 6 нагоре. 16 Давайте, хиляди. внимавайте. 16 хиляди. 16 хиляди ми харесва. Не бе, 6000 бе. Ау, мама. 15 хиляди. Мама италиано. Трябваше да го направя това видео на живо. Оператора, от колко ви? Ти трябва да имаш 50 абоната, бе. Да, клип си на живо. Клип, че на живо. От колко време вече снимаме? Не знам. 7 минути. За 7 минути сме изкарали общо 9 кола. Да. Ама общо хора, да не си мислите, аз не пък той. Ще убиете оператора. Апаци. Ще го убиете, аз ще убия тях. 5 на 6. Ау, мамо. Вие не се представихте. Аз съм На колко, на колко сте, откъде Абе, сте? то не трябва, бе. Да, Абе, ще знаят. пръчи трябва. Ще знаят. Ай, училище. Да го спроли. Чакай, спри на пауза за малко.